Здравейте на всички! Аз съм Луиза Григорова-Макариев и съм актриса в последния филм на Анри Коулев «Имало една война», който днес трябваше да се излъчи на фестивала София Филм Фест, но поради обстоятелствата и това, че всички сме си вкъщи, аз на терасата в момента, това няма как да стане точно днес, но когато всичко отмине, ще можете да гледате филма ни. Това е един филм, който се разказва за сръбско-българската война. Действието се развива през 1885 година в България. И не се разказва точно за войната, а по-скоро за това как тя засяга други странични персонажи. Моята роля е на жената и тя според мен си няма конкретно име, защото е по-скоро олицетворение на българската жена по това време, за това колко е силна, колко е смела, как се справя с всичко и как най-важното в живота ѝ е да подкрепя и да бъде до мъжа си, независимо къде е той. Така че, да, чакаме ви в киносалона, не знам кога, но все някой ден. Поздрави от къщи и от терасата. Бъдете здрави!